Днес строителна фирма е проверила проблемните участъци в румънската част на Дунав мост. Тя е готова да започне работа веднага, щом от пътната агенция на Румъния одобрят плана за реконструкцията. Това обясни директорът на гранична полиция в Русе Димитър Чурбаджиев. Основният ремонт на Дунав мост от към Румъния трябваше да стартира миналата есен. Северната съседка е осигурила 10 милиона евро от европейски фондове. Рехабилитацията на съоръжението ще продължи 23 месеца. Мостът няма да се затваря и ще има време на организация на движение. Още миналата година пътните агенции на България и Румъния се договориха да ремонтират заедно моста. Българският участък на Дунав мост беше преасфалтиран преди 3 години. Тогава агенция Пътна инфраструктура осигури 1 милион и 700 хиляди лева. Денонощно моста пресичат до 2000 камиона, 25-30 автобуса и 1000 леки автомобила. Преминаващи шофьори се оплакват, че трошат возилата си в дупките по асфалта оттатък реката.